Ден усет към танца, с желание, постоянство и не на последно място с подкрепата на публиката постигат все по-големи успехи. Носители са на редица първи и втори места на национални и международни фестивали в България, а благодарение на своя труд и себеотдаване са спечелили и множество специални награди. Техният най-голям стимул е да покоряват сърцата на публиката и да показват наученото, да пътуват и да учат още и още нови танци, хора и български традиции. Нека да посрещнем детска танцова школа Ритмика и техните танци Матилда от Шопска фолклорна област и Кюстендилско тройче от Шопска фолклорна област.